зарязахме тия фури, всеки си взима готов хляб, ефтин, а в банята направих график на всяко звено от всяка бригада. Вие се къпите сега тази седмица, другата седмица еди кой си звено, след този ден еди кой си график на всяко звено се знае кой ден, като се връща да ви се изкъпи. Задължително. Задължително. Те нямат навик към къпат. Научихме се къпят, след това не можем да ги отучим, да знаеш моето. Да правя си бани вкъщи си вече, защото има вода. Виж как. Направихме културни туалетни хигиенични. Направих на 2-3 места и ги казах, да видиш сега каква туалетна искаме хигиена. Заградена с това на почнахме оттам. След това асфалтирахме улиците. Не може да я асфалтираме. Викаме, по-нататък се направим едно читалище. Ей, докторе, няма ли да правим те след това? Абе, здравен фронт, какво ще правим? Здравен дом. Айде да направим читалище. Без култура не става, бе, душко. Едно време бях и артист, като ученик в село, добър артист. А какви роли най-много обичаше? Главните роли, 7 мене бяха. Ама не, искам да кажа трагични, драматични или хумористични. Всякакви съм играл и сега сполучливо съм ги играл и съм виждал хората разплакани, да знаеш. Когато играхме тази роля, един и черши са го вземали и са го направили турски. Знаеш ли, и той се узнава, че е българин и сестра. Сега ще кажа малко, да си чуем беше заради възрастта. Да правиш ви читалище, Душко, с 230 места. Ма ние бяхме 1300 население. С 230 места. Голямо читалище, хубаво се разцена. Хубаво артисти, аз мисля, че ще ви ком. Казах ти го малко, но съм пропуснал. Ожених се за Софиянка. Ма преди да се ожених, казах, стипендиант съм, студент бях още, 3-4 година. Стипендиант съм на селото, отиваме и ще викуваме в селото. От време на време ще идваме на гости на мама и на тата в София. Да знаеш тази работа. Преди да се подпишеш, да си да ясно, става. Подписам и съвсем точно. Постъпих се съвсем така. Готово момичето. И сега гледаме се още, тя трудно върви, но се гледаме още, така да кажеш. На село. Тя стана счетоводител в техния заедно и там работи. То си имаше и други главни, но тя стана един от счетоводителите